Здравейте хора, аз съм Скарата Иванов, а днес ще дам моето мнение за този сезон, Chapter 6, сезон 4. Така, да започваме. Първо да кажа, това видео се снима по малко повече от 6 часа след като сезона е излязъл. Така че аз съм играл колкото мога и горе-долу разбирам от сезона. Пред за сега ми харесва. Още не е дадено всичко в играта, но като влезе всичко в новия сезон, или ще има много бъгове. То винаги принципно има по някакъв бъг. Но или ще продължава да ми харесва, или просто ще ми харесва за един месец и после няма да го харесвам. Не знам, само с времето ще разберам. Да знаете, че към края на сезона, към края на този сезон, по-скоро към средата на сезона, ще направя продължение на това видео, за да видя и да ще сравня моите сегашни мнения с мнението ми в бъдещето. Така че ако нещо не ви харесва ако нещо, което кажа, не ви харесва или не сте съгласни, ми напишете в коментарите, защото мога и аз да се съглася. Все пак всички играем от много малко време. И съжалявам за нечесто качване на видеа. Просто трябваше да имам 5 видеа качени, но имам 2, мисля, че, защото поради едното не ми даде да го кача. После защото беше твърде дълго, обработих го и го скъсих, изгубих файла, а на следващото на него ми се изгуби файла. Принципно ще направих видео, където се опитвам да спечеля в последния момент на сезона, само че не се получи. После гледах лайф евента, записал го и пак ми изчезна някъде записа. Просто го няма. Търся го, изгубил го. Съжалявам. Така че трябваше да са 5 видеята, но са 2. Но се надявам, че това видео сега, което ще снимам, ще ви харесам. Според мен тази помпа не е много добра, но все пак ще използвам. Новите оръжия стават, но сме виждали по-добри. Примерно сега върнаха Hammer Assault Rifle. Ако не знаете, върнаха го, мисля, че в Chapter 3, ако не се лъжа. Минигъна мислех, че ще е много добър, но той има много малко демидж и е разочарован. Някъде. Предпочитам тази помпа. Да се води револвър всъщност. Просто има много добър рейндж.
Аз принципно не кацам тук. Харесвам The Hive, защото медалона ми харесва повече. Според мен се движиш много по-бързо с медалона от The Hive, който, ако не знаете, другия, не този медалон ти дава double jump. Другия медалон ти дава хил, ама само за шилда и до 50 HP. А третия медалон ти дава да... Чакай, забравих. Значи един ти дава скорост, другия ти дава double jump, другия ти дава хил. Това оръжие много обичам да използвам, понеже бие много на тези гатинки. А те са голяма част от сезона. Самак си помислих, че е глична. Защото в предната ми игра имаше един глич, където това се заклеща в стената. Медалона и... Къде се заклеща в стената медалона и... оръжието. Добре, да започнем с самата тема на сезона. Темата е като извънземни, които нахлуват в острова. На острова. Принципно е добра тема, но сме виждали извънземно нашествие в Чатър 2 сезон 7. Един от моите любими сезони, той е втория сезон, в който започне. Той е втория сезон, който някога съм играл. По-скоро третия. Да, един от любимите ми. Ще харесвам медалона, който ти дава повече скорост, като спринтваш мечи. Не съм сигурен дали като ходиш, но да, като спринтваш ти дава повече скорост. Той е добър, понеже също ти дава като слайдваш, можеш просто да спамиш крауч бутона и да си много бърз. Това ли беше медалона? Това ми е любимата помпа. Значи аз съм готов до края на играта. Това е новата... Това е новия миниган. Стреля много бързо, но бие по 5 демидж. 6, айде. 6 демидж. Разбирам, че има 45 fire rate, ама 5 демидж. Ти трябва да влизаш на някой лице си да го задържиш почти до края. Защото има 250 патрона, докато да трябва да презаредиш. Трябва да се навреш на някой лицето и да го задържиш. Но той с новата помпа, която... Тази помпа бие по 96 демидж, ма ги бие от много далеч. Им пред бие на моменти в тези супер дълги рейнджове. Разбирате ли за какво говоря? Просто може да спомниш крауч.
този човек. Той убих ли го или просто изчезна от някъде? Ма го убих, не знам. И откъде ме целят? Между другото има нов буснат лончпад, който изстрелва 120 метра на височина. Който аз не мисля, че е толкова опна с тези медалони. Буквално тези двата медалона комбинирани заедно са по-добри от последните до 100 медалона. И да, нищо. Харесвам всички. Просто целият сезон ми харесва, освен минигана, просто не мисля, че е много добър. Върнаха сорджиосовете, което забравих да спомена. Също гранейт лончера. Не гранейт лончера, шокови гранейт лончера. Който аз лично се колебая дали го харесвам или не. Защото трябва да се презареща, но все пак да носиш 15 гранати. Да носиш 15 шокови гранати винаги е плюс. Тази новата помпа, не тази револвер помпата, другата но не ми харесва. Този новия гранейт лончер също е много добър. Се опитам да го намеря да ви го покажа. Трите нови пилая и новия байом са страхотни. Единственото, което мое мнение, единственото, което аз мисля, това, което аз мисля е, че тук и медальона и оръжието не са много опати. Значи това HQ също е OXR HQ. OXR, ако не сте разбрали, е тези с ранковете. Сега ще кацна на The Hive. Този като изглежда като Black Market от сезон 2, но дори не е близо. Те са по-скоро като купишило, като все едно като те ревайвнат, да имаш бърз начин да си купиш добри оръжия с злато. Новите левел ранг бункерите са много добри. О, да, върнаха и Stinger SMG-то. Това е новия буснат лончпад. Че тук да си 130 метра. Всяко мръсно демидж. Мразя тази игра. Естествено, че ще пропусна водата с милиметри. Буквално. Ето го лаунчера. Бие по-много, но може да биеш сам демидж. Не питай докъде знам. Вие гледахте моето мнение за този сезон. Аз съм Скарата Иванов. И ви казвам довиждане.